Добре дошли в Netco Films. Днес ще ви отведа на пътешествие до едно от най-свещените и мистични места в България – Бачковският манастир. Скрит сред Родопите, той пази вековна история, легенди и духовност, които и до днес вдъхновяват хиляди поклонници и туристи. Манастирът е основан през 1083 година от двамата грузински братя Григорий и Абасий Бакоряни. Още от своето начало той се превръща в средище на духовност, образование и култура. Въпреки изпитанията през вековете, османското владичество, разрушенията и пожари, манастирът винаги е бил възстановяван и пазен като свято място. Още при влизането си човек остава впечатлен от високите каменни стени и красивия двор, сенчестите чиналови дървета, старите чешми и каменните алеи създават усещане за спокойствие и връзка с миналото. В центъра се издига църквата Света Богородица, която е сърцето на манастира. Вътрешността на църквата впечатлява със своята тържествена атмосфера. Стените и сводовете са покрити с богати стенописи, които сякаш оживяват пред очите на посетителят. Всеки детайл е изпълнен с дълбока символика и отразява вековната вяра на българите. Докато човек се разхожда вътре, погледът му се губи в ярките цветове и изящните изображения. Вътрешността на храма е подредена така, че всичко да води погледа към олтара. Там се намират красиви икони и дърворезби, които създават усещане за спокойствие. Мястото е тихо и носи особена атмосфера, която кара човек да се замисли и да остане за миг насаме със себе си. Тук се намира главната икона на Света Богородица, една от най-ценните светини на манастира. Според легендата, иконата е била открита от двама овчари в планината, край Бачково през 1604 година и в последствие поставена в храма. Иконата е покрита със сребърно-златен обков и се смята за чудотворна, привличайки множество вярващи, които идват да се помолят и да потърсят благословия. Тя е символ на вярата и духовната сила, които манастирът пази през вековете. Бачковският манастир има уникална история и много малко хора знаят някои от любопитните факти за него. Например, манастирът е бил убежище за български възрожденци и книжовници по време на турското робство. Тук са се криели монаси, които са съхранявали стари ръкописи и книги, за да ги предпазят от унищожение. Интересен факт е, че и някои от стенописите в манастира са били боядисвани от различни зографи през вековете, както на едно и също място могат да се видят различни стилове – византийски, български, дори грузински елементи. Това прави Бачковският манастир уникален, не само духовно, но и културно.
Освен това, манастирът е известен със своята природна околност. След горите и реката, които го обграждат, има множество пътеки, водещи до малки параклиси и скални ниши, където хората се осамотявали за молитва. Бачковският манастир не е просто архитектурен паметник. Той е живо свидетелство за вяра, история и култура. Всяка икона, стенопис и детайл в храма носи историята на поколения и отразява духовна сила на мястото. Разхождайки се из манастира, дворовете усещаш хармония между природата и човешкото майсторство, а тишината и светлината вътре в храма създават уникално усещане за спокойствие и вдъхновение. Тук историята оживява. От легенди за чудотворната икона до малките параклиси и древните книги, които манастирът съхранява. Всичко това прави Бачковският манастир не само духовно селище, но и място, което вдъхновява и учи. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да сложите лайк, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни видеа. До следващия път!